Приятели, днес ще ви науча да си правите нещо вкусно. Наистина вкусно с маслице и сол. Ако се усещате какво ще се правим, аз ще ви кажа, разбира се, но се опитайте да се досетите. Който се е досетил какво днес ще правим много вкусно с масло и сол, да напише. О, не, грешен урод. Всъщност има малко повече време, колкото щях да му дам. Правихме грешен урод. Но и сега, ако ми дженерейтна както трябва, ще направим... Айде, хора! Давахме вече много време. Дженерейтвам урода и викам. Самички се усети, тя съм добре знала какво ще правя. Не! Дайде! Пишем нещо. Това да пиша заглавие. Jade. Flate. О, не! Айде стига, бе, въпроса да сложа име да им подсказва. О, все се не сетили, днес ще правя машина за пуканки. О, това тъп Майнкрафт ми забранява да пиша заглавия, доколкото виждам. И то чисто Ф. Да, вече ви казах какво ще правим. Машина за пуканки. Уредо трябва да се казваше Machines. И тук да правя всякакви машини, но няма значение. Това е друга машина там, която видяхте на какво. Но днес ще покажем да се. Ще я повторим, но има един странен механизъм, който всъщност го няма в машината. Така сега. Вземаме Pumpkin Seed. За предпочитане от мода си вземете Pumpkin Seed, защото иначе ако ще го вземате от Creative, много бавно ще съберете 2-3 стака. Това аз съм си взел мода днес, за да може просто да отида в Food, да намеря къде е Pumpkin Seed. И тук някъде. Ага, ето го Pumpkin Seed. И да взема едни прилежни 3 стака и това е. Чувам да Creative. Втората ми работа, която трябва да направя. Да взема един Anvil. Като виждате, това е тази машинка, да не ви объркам с имената. Ще вземем малко лол. Да, напълно същата машина, но има различни неща, защото она се правеше по малко различен начин. Но тъй като аз не съм същия човек, ще знаем. Ето го е редстоуна, видя го. И последното нещо, или пък предпоследното нещо е... Нека се почнем. Почти последното нещо всъщност е един диспенсър. Така сега, първо слагаме един диспенсър, ето така.
от него копаем 3 блока. И така правим. Тук ще разширя. Ето тук. На този блок слагаме един такъв. Ето. Само че в момента не знам, що работи. Ехо! Това е pressure plate, не бутон. Нещо подобно. Редстон кътър. Оп. Тук един редстон кътър. Опа. Изключвам. Така. Пускам. Така. Свързвам го. Както видяхте, не е трудно. Оп! Не, всъщност имаше една моя грешка всъщност. Да, бе, трябваше и така да го направя точно. Ако изпробваме, слагам... То не е така всъщност, както в момента, ако виждате, но мисля така да го представя. Това редстоун точно бърка работата, нали? Това е гадно. Не искам да не съм меси. Добре, нека е така пък. Стига да ми работи машината. Първо дайте да изпробвам пистона. Дали работи както трябва. И няма да работи. Не трябва да работи така пистона. Ще трябва ли да го правя както аз по принцип си го правя моята машина? Явно ще се налага. Добре, тъй като съм имал нещо както в момента са ми го показали в клипа, е супер бъгнато. Аз ще си го направя по моя начин, с моята машина. Днес ще има урок как да си направите машината на Станимир. По едно време бях измислил един такъв дизайн. Сега ще ви покажа какъв е този специален дизайн. Да кажем slow. Аз винаги слагам bedrock. Но и slow става. В смисъл няма никакъв проблем. Първо малко Redstone torch. Redstone torch. Така е. Отпред. Тук идва малко Redstone. Така. Само че сега трябва да го щупя тук. Ето така исках да направя точно. Да мога да спра два точа без да напочна. Следващата ми работа е да взема това нещо и да го прекарам. По едно време бях измислил един такъв дизайн, защото двата редстон торча спират и отпускат сигнала на следващия редстон торч до тях, докато отгоре дават енергия. Това е целият процес. Но, повярвайте ми, работи. И вижте сега
какъв трябваше да се получи крайния резултат. Ехо! Ехо! Дой, ти получаваш ли енергия? Опа! Аз мога ли още да стъпя на този бутон, бе? Ти предаваш ли енергия на този пистон, бе, човек? Явно работата ще стане по-сложна. Ще трябва да сложим на тия парчета ред. Един на друга работа. На това тук ще трябва да сложим. Аз ще ви кажа какво. Много се обърка урока, но защото хората не знаят какво да показват. И как да го покажат, че да разберем. Това просто слагам една специална ръчка. Оп. Така, мога ли да захраня писта на въобще? Ще може ли да направим един торч? Да, но той торч трябва да изгасне. Не го искаме включен. Това трябва да му дадем сигнал от друго място. Този предишен плейт. Това са ти как работиш? Къде взимате сигнал? Вашата роля е да взимате сигнал от моят прежер плейт, ето така. Той дали ще може да работи така? Даде ли сигнал? Не е дал, няма как да даде по този начин. Не знам какво става с вас. Стой. Да хвърлим този прежер. Активира ли? Искам да го активирам. Добре, ето. То прежер плейт сега веднъж ли да предаде сигнал? Еми добре, разбрахме, че поне предава сигнал. Този сигнал сега трябваше да е безкрайен. Трябва да щупим този блок. Той и е този блок. Да го направим наново. Кой реши да ми изгаси лампите? Този урок става много дълъг и много сложен. Не знам дали ще може да го направите. Така. Еми, това блок и само да е тук. Хайде сега поне да е както трябва. Поне да... Ще ме накарате да отида долу и това и тук да го щупа. Защото има някаква грешка. Като ги щупете двата торча, ще се научите да ме слушате. Сега тебе... Ти място, че с прежер плейт трябва да мога да те натискам. Целта е просто да
Даме ето такъв сигнал на този пистън. А на негово място да сложа една ръчка. Да спирам и да пускам процеса ми. Добре, ето това ще. Като не можем пистън, като не можем pressure plate, ще е ръчка. Това е. Напишете в YouTube how to make work at popcorn machine и ще ви излезе всичко. Явно не съм достатъчно добър, че да ви покажа както трябва. Ако запомнихте как, ползнете клипа там, където нещо не мога да се оправя. След това вижте какъв е резултата. Резултата беше, че първо трябваше да махне предметлета и да ни им подражавам на ние хора от клипа, защото те не са какво правят. Аз знам. Трябва да е very simple. Така. Сега ми трябва едно друго блокче, само за малко, което е от този слаб и нагоре един най-тънък. И в него ще именувам... Да бе, вие не използвате мода, но искаме тук. Вземам с моя инвил и преименувам. Ама... Вземам с моя инвил. И това бокс слагам на такова и преименувам. Стига бе! Дай да! Добре, просто си преименувате топия свит от Pumpkin на английски Popcorn. На попкорн и го сейвате. Това е първият ни попкорн. Преименувате този вид. Попкорн. Сейвате. Ако ви се е получило машината, само кажете в коментарите. Аз повече няма да се занимавам с тези скапани майнкрафти, които не мога да направя на машина както трябва. Вземаме един преименуван вече на попкорн сид. Слагаме ето тук. Втората ни цел е тук. Да сложим първо това. И после само за декорация отстрани слагаме тези неща. И ако машината не се е получила, опа, трябва да я напълним първо, да то е ясно. Това е тук искам да... Двете попкорни. Pumpkin seed, попкорн. Така, я проверим. Само да направим ден. Дей! Дей!
малко. Да може да минем долу. Ето. Да, всичко работи както трябва, но има един проблем само. Че трябва да предам по някакъв си начин енергията до пистона. И той не иска да приеме. Което означава, че ще трябва да махам някакво това болче. Примерно трябва да го махна. Това болче трябва да го махна. И да стигнем. Това болче трябва да сложа ето по-долу. След това тук да го издигна едно болче нагоре. И да работи машинката. А пък аз трябва... Много клъп. Аз вече готовата машина. Направила ни пуканки. Трябва да си върнем всичките пуканки, които направихме. Да, и тази страна. Да я ремонтираме. Лети бе, човек! Влявай! Това се иска. Дори това е работещата ви машина, но аз ще я препокрия по един начин с слабове, защото... Добре, ето вижте тук. Може да се проникне редстоуна. И така правим. Но не е кой бог. И просто трябва да направим така. Тук слагаме някаква машина за попкорн. Седноче. И сега дайте пак да я напълним машината и да я оставим да се работи като край на целия клип. Пумкинците нас не трябва. Попкорни да запяват. Тоест, това се получи. Надявам се този наистина доста труден урок да ви е харесал и ще се видим в следващия готин урок.